Здравейте, приятели! Ние ще направим един туториал как да имате FIFA 14 българска футболна лига. Така. Сега, първо, за целта ще ви трябва този крак. FIFA 14, без значение каква е, но това е моята FIFA. И самото Buffalo. Ето го. Това е самото Buffalo. Самият мод, или както си искате го наречете, а това е просто крак, който ще ви потрябва. Така, играта, предполагам вече сигурно имате изтеглени, но няма да мога да ви покажа как да се инсталирате, защото не е по различен начин, но ще ви покажа как да се инсталирате Buffalo-то и самият крак. Така, влизате в изтегли, влизате там, където са ви работите. Ето, примерно, първо ще ви покажа Buffalo-то. Така, сега чакате я заради, нали? Аре, какво става? Уф, и сега се руши. Така, хора, върна се. След като натиснете Buffalo-то, като си го изтеглите, нали, именно тук, си изтеглите Buffalo-то, нали, като натиснете download, така аз не оттегля, защото съм умно вече. Тази програма ще ви помогне да съм Buffalo. Те няма вечета. Натискате Next. Тук съдържанието, кой има. Да. Банер на всички отбори, реални лица. Така. Ако искате си го прочетете какво са написали. Така. Сега натискате съгласен съм с условията. Натискате Next. Сега тук трябва да внимавате много. Така, където ви е FIFA-та, нали, където ви е самата игра, примерно мене ми е тук, трябва задължително да я инсталирате в папка Game, иначе това няма да стане. Няма да стане, ако не го инсталирате в папка Game. Казвам ви. Сега натискате OK, натискам Next. Сега, тъй като аз го имам инсталирано, няма да натискам старта, ще натисна Exit, но вие ще трябва да натиснете Start. Така. Така, Skid Row Games. Кракът. Сега, след като го изтеглите този крак, като го изтеглите, като натиснете и тук, ще ви излезе ето това. Аз тук си имам трак път. Но ще ви излезе ето това. Това ще ви излезе. Това. Ето това нещо ще ви излезе. Вие вижте къде ще трябва да го поставите. Ето. На мене къде ми е поставено това. Вие трябва да поставите този крак тук. Трябва да поставите кракът в папка Game. Иначе, като го пускате, нали, този крак трябва да ви е тук. И сега вече, ако искате, може да си направите пряк път. Ето как се прави. Сега ще ви демонстрирам. Натискате с дясно копче върху програмата. Натискате
Ню, къде ми на мене нют? Аха, ето, на мене ми е сенту, на вас предполагам ще ви е на български. На мене не знам защо ми е на английски. Натискате... Аха, не е това. Натискате Create Shortcut, на вас ще е създаван на прак път, ето. Тук ми излиза Shortcut. И оттам вече може да се допуснете и така. Delete. Така. Честно казано, някакво повече ви покажа. Това е. Мога да ви покажа малко геймплей, но може би след малко. Това беше от мен, приятели. Надявам се, че клипът е харесал. И до следващия път.